Джани, не се събличай, Джани! Хайде, ма, курво! Ти сте турковаши, педал! Показали си казано на... Джанджи! Джанджи! Ма има друго. Джанджи! Ево да я караме насам една учебна кола. Звъним на черни и викам, аз карах и за преждаме, те мина с ония буш човек, той свали гъща и скара газа и она направо отби. Това какво отгоре? Какво служи отгоре? Камер. Чакай. Само че специално. Ама това ти е стойката фактически. Не, това не е... Това са очила. Тук има една дупка.